оптимизъм и надежда не са едно и също нещо. Това униние по парадокс прави хората някакси изтързано, невротично бодри. Оптимистични на невротична почва, тъй да се каже. В този оптимизъм, и в това е една от моите планти, има нещо подозрително. Прекалено ободрения, тъй да се каже, е подозрителен, ще повторя. Свети Симеон Нови Богослов казва нещо удивително, с което разговора можеше да започне, да продължи и да завърши. Всички ние се намираме в жестока прелест. Прелест означава, ние сме илюзорни съзнания. Илюзорни съзнания. Цялата християнска аскетика потвърждава тази оценка. Ако ние изтълкуваме собствения си живот и собствената си ситуация в тази именно цивилизация, ние бихме преживяли нещо като, ако имаме коража за това, същинска метаноя, същинско покаяние, същинско преобръщане на ума, същинско преобръщане. Оптимизма е основан върху наивна прогресистка вяра, че този свят върви от добро към по-добро или от лошо към по-добро. Този свят живее собствената си либерална утопия. Единствената утопия, защото ние сме и утопични същества. Това означава да сме в прелест. Утопията е, че това, което живеем, ще продължи дълго. И изобщо ще продължи. Това е истинска утопия. Да бъдеш християнин и да мислиш, че тази атеистическа, антропоцентрична цивилизация може да пребъдва без да завърши с апокалиптичен финал, с катастрофа, е илюзия в драстично противоречие с прокламираната вяра и с здравия разум, ако не си християнин. Но, понеже живеем в режим на политическа коректност и на политически коректен оптимизъм, защото света би приключил този свят, който има и собствените си, как да кажа, собствения си елит, дълбоко заинтересован света да продължава да тече по начина, по който пребъдва. Този политически коректен оптимизъм се поддържа от едно перманентно цензурирано и автоцензурирано медийно производство. Християните са в режим на меко гонение, много меко, много дискретно. Защото не е нужно, както казва един, главите им да бъдат отсичани сега, защото те просто са направени излишни от тази пропаганда и от слепотата, в която се намираме, малко или повече. Ако ние сме клакьори на тази наивна либерална утопия, нямаме съзнание за апостасийно фалшифицираната вяра на този свят. Тогава ние сме паднали жертва, ние сме неутрализирани, ние сме това, което се нарича, ще ме простите, на латински маса пердиционис, на български тесто на погибелта. Не е нужно да се яви този или онзи, който ще говори остро и радикално по тези въпроси, в опита за някаква агитация за събуждане, основно адресирана към него самия. Защото аз говоря малко или повече изнервено, защото знам собствената си борба и собствената си фрустрация и собственото си неумение да се справя
започнах с тази декларация, че всички ние сме в либералния капан. Всички ние сме в либералния капан. Църквата като човешка институция в либералния капан. Един западен мислител казва следното. Днес християните са преди всичко и основно адепти на либералната религия. Либерализма е религия. Не мога да си позволя дълго да описвам какво либерализма е. Либерализма е индивидуализъм, ще кажа само това. Либерализма е рационализъм. Либерализма е в последна сметка егоцентрирана жизнена позиция. Либерализма е прогресизъм също така. Либерализма е сиентизъм, култ към научното знание, като се разрешаващо всички проблеми. Либерализма е утопия и метафизическа глупост от първи ред. От християнска перспектива. Аз имам дързостта да говоря така, епатирайки с такъв именно апломб, защото съобщавам от християнска гледна точка съвършено банални неща. Нямам никакъв личен принос тук. Аз просто казвам това, което всички знаят. Всички без изключение. Западното човечество има това, което един нарича несъзнавано евангелско вдъхновение. Тази култура има и такива мотиви. Християнски, по произход християнски. Само че късният либерализъм разпродава това наследство. То е постхристиянски не само по идеология, по отказ да спомене Бог в Конституцията на Европейския съюз, но и по съвършено откровена антихристиянска борба с институционалното християнство и с християнската духовност и идеология. Говоря за това, че нещата са напреднали и те протичат в ускорение на отказ от християнските начала. Въпросът ми е свързан с това, какво е вашето мнение за позитивното мислене? Моето мнение за позитивното мислене е негативно. Като идеология. Като идеология. Върху това говорих. Но това, което казахте вие, то задава въпрос какъв е християнски отговор. Защото е естествено човек да върши нещата си с доверие, че те ще се получат. Ако това е позитивно мислене, добре. Но позитивно мислене е една част от New Age идеологията, от тази къснолиберална, психотерапевтична версия за човешкото щастие, което е по-скоро проблем на самовнушението, на мантрата. Добре, добре, ще става все по-добре. Застани в поза лотос. Бъди веган. И яж само определени храни, за да живееш вечно. Това стилизира човешки образ. Вие сте виждали. Това е вариант на нарцистична патология. Това има такива момчета и момичета, които могат да бъдат различени даже по начина на пазаруване. Те имат магазини, в които влизат с позитивни мисли, за да си купят храни, които ще ги освободят от лоши мисли. Те дълго време пребивават сутрин по препоръка на Дипак Чопра и Ерхард Толе в медитация, в нещо като велик медитативен мир и тъй нататък. Това тръгна от калифорнийските ашрами на Запад и това представлява една наистина, както казате вие, голяма индустрия.